Ексклузивно и само в ефира на TV7. Видео с Илян Здравков, който показа как е убил Вероник. При уникален следствен експеримент в района на местопрестъплението, 39-годишният мъж беше разяснил с най-малките подробности какво се е случило в деня на убийството. Предупреждавам ви, че следващите кадри не са подходящи за лица под 18 години или хора с лабилна психика. Илян Здравков беше доведен в района на ЖП гара Велико Търново, окован и при засилени мерки за сигурност. Разследващите бяха осигурили манекен и чанта на Здравков, която е била подобна на тази, която е носил в деня на убийството. Възстановката, която виждате в момента, продължи 1 час и беше документирана съвсем детайлно. От кадрите е видно как Здравков е проследил Вероника, затичал се е и преди да я настигне и нанася 2 удара с тъпата страна на Малка Брадва. След това прибира чантата й, продължава да я удря, нанасяйки и още 5 удара в главата. Рецидивистът показа и къде точно е хвърлил тялото в реката, след което, бягайки, се връща на ЖП гарата. Действията на Здравков от началото на престъплението и тичането му към гарата минават максимум 2 до 3 минути. Кадрите са на оператора ни Пламен Иванов.